Стоп! Спри всичко, което правиш. Това, което ще чуеш сега, може да промени живота ти завинаги. Вдишай дълбоко. Почувствай сърцето си. Чувстваш ли неспокойството? Чувстваш ли гласът вътре в теб, който казва: трябва да има повече. Трябва да има смисъл. Този момент е твоят повик. Твоят пробив започва точно сега. Бог те е създал с цел. Не случайно си тук. Всеки удар, всяка трудност, всяко не в живота ти е било подготовка за това, което предстои. Светът може да ти казва: не можеш, няма смисъл. Това е всичко, което можеш. Но Бог казва: стани. Това, което съм поставил в теб, е повече от всичко, което те спира. Спри за момент и се запитай: колко пъти си се отказвал? Колко пъти страхът е решавал вместо теб? Колко пъти си казвал: няма да мога, и си се предавал, без дори да опиташ? Исая, 41 глава, стих 10. Не се страхувай, защото аз съм с теб. Не се смущавай, защото аз съм твоят Бог. Това не са просто думи. Това е обещание за теб, за твоят живот, за твоето издигане. Днес е денят. Денят да кажеш: Бог е първи в живота ми. С поставянето на Бог на първо място, твоите мисли се променят. Твоите решения се променят. Твоят път се отваря. Не мисли, че проблемите изчезват. Те остават, но вече имаш сила по-голяма от всичко. Сила, която не идва от теб, а от този, който е победил света. Святият Дух е твой водач. Святият Дух е твой защитник. Святият Дух е твоят съюзник във всичко невъзможно. Подготви се да станеш. Подготви се да се изправиш. Подготви се да живееш с вяра, а не с оправдания. Много хора чакат подходящият момент. Но аз ти казвам: подходящият момент е сега. Сега е твоят шанс. Сега е твоето време. Сега е моментът да кажеш: Бог е първи в живота ми и нищо не може да ме спре. Помисли за всичко, което си загубил поради страх. Помисли за всичко, което можеше да имаш, ако просто вярваше. Сега е време да вземеш това, което Бог е подготвил за теб. Не се подценявай. Бог не те е направил малък. Той те е направил силен, способен и пълен с потенциал. Йеремия, 29 глава, стих 11. Защото знам плановете, които имам за вас, казва Господ. Планове за добро, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Това е твоят път. Това е твоят пробив. Не гледай назад. Не се съмнявай. Стани сега. Вдигни глава. Отвори сърцето си и кажи: Бог е на първо място в живота ми. Когато го направиш, проблемите остават, но ти вече не си сам. Болката остава, но ти вече имаш сила. Съмненията остават, но твоето сърце е изпълнено с мир. Няма повече оправдания, няма повече страх, няма повече отлагане. Бог говори сега. Той казва: време е, сега е твоят пробив. Ти ще станеш светлина, надежда, победител. Ти ще бъдеш човек, който върви с увереност, а не с колебание. Запомни този момент.
Това е началото на твоята победа. Това е началото на твоят нов живот. Сега си готов да вървиш напред. Но помни, няма път без изпитания. Всяка буря, която срещаш, всяко препятствие е Божието средство да те подготви за Божието величие. Не се страхувай от трудностите. Те не са знак, че Бог те е изоставил. Те са доказателство, че Той работи в теб. Кажи сега: аз не се отказвам. Аз вярвам. Аз стоя твърдо, защото Бог е с мен. Повтори го. Кажи го като молитва. Кажи го като обещание на себе си. И чувствай как вътрешната ти сила се пробужда. Нека ти задам един въпрос. Когато се събуждаш сутрин, кого поставяш на първо място? Себе си или Бога? Това е ключът. Решението, което вземеш днес, ще определи утрешният ден. Бог иска твоето сърце, твоето време, твоите мисли. Той иска да бъде центърът на всичко в живота ти. И когато го поставиш на първо място, ще видиш чудеса. Малките неща ще се подреждат. Големите препятствия ще се преодоляват. Случайностите ще се превръщат в възможности, а твоят живот ще започне да се движи по пътя, който Бог е подготвил за теб. Помисли за това за момент. Всяка минута, в която отлагаш, всяка минута, в която се колебаеш, е минута, в която можеше да живееш в Божият план. Но сега е твоят момент. Сега е времето да останеш човекът, който Бог те е създал да бъдеш. Силен, смел, непоколебим. Нека повторим. Бог е на първо място в живота ми. Бог води моите стъпки. Бог дава смисъл на всяка моя борба. Повтори го бавно. Повтори го с вяра. Почувствай как тези думи изпълват сърцето ти и те подготвят за твоето издигане. И не забравяй, дори когато изглежда, че нищо не се случва, Бог работи. Неговият план се разгръща стъпка по стъпка. Довери се на Него. Очаквай Неговите благословения. Очаквай Неговите чудеса. Сега е време да се изправиш. Вдигни глава. Кажи с глас: аз стоя твърдо, защото Бог е с мен. Аз се движа напред, защото Той води стъпките ми. Аз живея с цел, защото Бог ме е създал за Негово величие. Никога не забравяй този момент. Това е началото на твоето истинско пробуждане. Това е началото на живота, който Бог е подготвил за теб. И помни, всеки ден е нов шанс да сложиш Бог на първо място. Всяка мисъл, всяко решение, всяка дума може да бъде акт на вяра. И когато живееш така, светът около теб започва да се променя. Ти си светлина, ти си надежда, ти си победител. И всичко започва с едно просто решение – да поставиш Бог на първо място винаги.